Тръмп поредния път плаши Иран. Както се казва, какво казва? Казва, че ако не подпишат 15 пункта, който предложила САЩ, нали, да седнат на преговори с Иран, ако не ги подпиши, ще ударят с такава голяма сила, че те до сега не са видяли това нещо. Дали ще бъде наземната операция, дали някакви други бомби. Плаши пак гаргите, значи до сега, ако имаше възможност да го направи това нещо, ще да го направи. Той го пробва абсолютно всичкото, нали? Какви глупости говори. Той не можа ли да разбере, че няма как да изплаши този народ. Колкото повече плаши, толкова по-лошо става за него и за Израел и по принцип за Близкия изток. Така, Иран го отговори пак по същия начин, че няма да седне на преговори, докато ние му приемат неговите условия. Условията съм ви казал вече преди няколко клипа. Сега отиваме другите новини. Армузския пролив. Значи Иран отворил корабите да минават за страните, които не са съюзници с Америка. Това са страни Китай, Русия, Пакистан и Индия. Нямат никакви проблеми да минават оттам тяхните кораби. Всичките другите страни, които са съюзници с Щатите, Америка, забранява да минават, нали, този проход. Просто ще ги топи с дронови, с ракети и т.н. Така, на отговора на Трамп, който е казал, нали, че ще го удари, Иран каза, ако направят наземна операция към Иран, те ще ги направят наземна операция към Близкия изток, значи към Емиратите ще тръгнат и към Бахрейн първо. Какво означава? Те няма да завладеят тези държави, значи точките, които държат американците там, нали? Примерно, ако останала някаква база, или примерно, където имат дял в нефтехранилище и т.н., просто ще отидат, ще ги превземат те. Нали? Така. И третата новина. Израел. Пак, ония Натаняхо, не знам жив ли не е жив, дано да го отрепат по-бързо. Казва, призивава целия свят да нападне на Иран. Нали? Който ще се съгласи, не знам, аз не мисля, вярва, че някой да се съгласи. Така че призивава, освен българите да се съгласят, няма да ме е чудно, нали? Той за мен етап. Това е общо взето, ако бях полезен, лайк или пост, ще се чуем пак.